Открихме на 20 след обяд към 6:30. Мъжа ми почистваше както винаги под гнездата на лястовичките и с изненада, поглеждайки нагоре, видя, че виси от гнездото едно бяло крилце. И тогава разбрахме с почуда, че бялата лястовица, щастието, че е кацнала, е дошла в нашия дом е неизмеримо. Първото ми чувство беше, че освен всичко лошо, което ни се случва напоследък, наистина има и хубави неща, които могат да те зарадват истински. Истински се зарадвах така, както може би никога до сега през живота си. Баща ми беше с инсулт преди 2 месеца. Той с много надежда също я погледна. Побързахме да започваме да го споделяме с много приятели, близки, познати. И днес очакваме приятели, които с трепет пътуват. Много се радваме за всеки, който идва, вратата е отворена винаги и на всички казваме, на когото и да кажат, добре дошли. Ти какво си пожела, като я видя? Първото нещо е здраве, много здраве за мен, за близките ми, за приятелите и за неприятелите също. И много късмет и дано да върне надеждите на хората в това трудно време, защото много хора ги бяха загубили.